Здравейте, хора! Готови ли сте за най-мощното и най-трансформиращото отслабване, което сте имали досега? Добре дошли в нашия мини-маратон. Радвам се, че сте тук, защото това не е поредният режим и съвет за хранене. Това е нещо дълбоко, лично и наистина трансформиращо, през което минах и аз. През следващите 3 дни ще си говорим за неща, които никога досега не са били свързвани с теглото. Но те са ключът към промяната. Ще ти покажа как емоциите и психиката влияят на метаболизма, на апетита и на усещането за контрол. Какво ще очакваш? Ще получиш 3 безценни видеоурока, като към тях ще имаш и бонус работен лист и PDF файл с психосоматичните блокажи и практически насоки как да започнеш да се освобождаваш от излишното в живота си, отвътре навън. За днес имам една задача към всички вас. Тя не е да правите промяна в начина си на хранене. Напротив, искам да се наблюдавате до утре, когато посягате към храна, какво чувство изпитвате? Чувство на вина, на срам, на нужда от утеха, някакъв вид тревога, тъга, каквото и да е. Ще се радвам, ако запишете в коментар по това видео какво точно сте изпитали по време на хранене. Не искам да се осъждате абсолютно по никакъв начин. Просто самоанализа. Какво е чувството, което изпитах, когато посегнах днес към козунака, примерно? А утре започваме с първото видео и ти обещавам, че ще чуеш неща, които ще променят начина ти на мислене и начина, по който гледаш на собственото си тяло. Надявам се, че ще останеш с мен до края и няма да се откажеш, защото ти наистина заслужаваш пълна промяна.